Така, здравейте хора, аз съм Пламен Манчев и днес ще направя едно ревю на моето малко кученци, Михаил. Мишо! Като сега тук се кри. И ще го... Мишо! Кри сега. Ще кажа много неща за това малко кученце. Първо, че то е на дърто. Голямо е на 2, 3 или 4 години. Толкова е малко, ето вижте там неговата къща, там била. Ето, това е един контакт. Ето го, това сега ще сходи в неговата къща. Ето като и слагам много неща да кажа за него. Той ако зимата не трябва грам да излиза вънка, защото може да умре и въобще, че изтървах телефона. И ми като цяло това ще е за клипа. Абонирайте се за мен, дайте почтелен за клипа и чао!